Ваше Величество, вярно ли е, че 14-ти сезон на Като две капки вода е посветен на вас? Разбира се, 14 е кралско число. Слънцето винаги изгрява, особено в прайм тайм. А вярно ли е, че сте се къпали само 2 пъти в живота си? Да, но само по лекарско предписание. Водата е мокра и опасна, носи болести. Но Версай е имал течаща вода, фонтани, 11 обществени чешми в Париж. За народа да, за мен ароматна кърпа с алкохол и парфюм, защо да се къпе като има парфюми? Затова френските парфюми стават толкова популярни. А бихте ли използвали парфюмни отливки? Винаги имам в джоба. Като ходихме до туалетна на улицата, всички се пръскахме с парфюм. Знаем, че сте имали много жени. Как приемаха те аромата ви? Малко ми се мръщеха, но с отливките закървах положението, можех да сменям ароматите си по 5 пъти на ден. Така историята ме запомни. Носът ви също щеше.